познатия ви от телевизионния екран Роро Кавалджиев и господин Майкъл Стромейтис в студиото на тази сутрин. Добре дошли с осъществяване на една стара идея, която имате още от лятото. Да. Представете с две изречения. How we can present our idea, where did everything start from? Well, tomorrow's a very exciting day. Утре е един много вълнуващ ден за нас, защото в Rainbow Plaza в 12 часа тази държава за първи път ще има възможност да застане на правилния път, така че всеки българин да има право на един по-добър живот. И бързам да покажа всеки един българин да дойде, за да види какво имаме да представим. Това е една стратегия за икономически растеж. Това е първият път, в който една политическа партия идва с готов план за това как да се действа, с факти, цифри и така нататък. Аз ще допълня точно така. И още нещо много важно. Ние сме единствената политическа партия, която не плаща на никой. Всеки, който ще бъде утре в Rainbow Plaza в 12 часа, ще са си покрили собствените разходи. И ми казаха, че това за първи път в историята на Майкъл Стромейтис, американски граждани. Той е много емоционален, той е вдъхновител на нашите проекти. Той е вдъхновител на една политическа партия нова, но той не може да участва сами в нея, защото американски граждани. Той няма да участва в политиката. Майкъл извън нашата матрица ни помага много да превъзмогнем имплантите на комунизма, които стоят във всеки един от нас, и скептицизма. Кой е? Първо да се представите. Вие от как се познавате? Ние се познаваме от 6-7 години. Работим заедно. Той е един от създателите на проекта Holiday Heroes, благотворителната кампания, която правихме преди 2 години. В сферата на биотехнологиите бизнесът му не е насочен към България. В много страни. В много страни. Advanced Nutrients е една световно известна компания в производството на растителни добавки за отглеждане на растения. Ти пита откъде започна всичко. Ние не бяхме тръгнали да правим партия. След като създадахме благотворителната кампания, осъзнахме, че когато хората вярват, независимо дали са 5 или 6 човека, всяко нещо, всяка една идея може да се случи тук в България с помощта, особено на новите технологии, които дават прозрачност. Това ли се нарича интернет партия? Ами не се наричаме интернет партия, просто всичко започна там. Миналия през месец май започнахме групата Политическа промяна сега и тогава никой от нас не знаеше, че ще се случи това нещо. Даже ако някой ми беше казал тогава, че ще правим партия, щях много да се Това е една група във Фейсбук, която има много последователи. Фейсбук група с вече над 200 хиляди последователи. Разбира се, това не са 200 хиляди избиратели, но все пак е много сериозно ядро от хора, които по пътя взимаха всяко едно решение за това какво да се случи в този проект. За колко време набрахте толкова много харесвания? От Фейсбук група още в края на август месец ние достигнахме до около 60 хиляди човека и тогава те започнаха да казват, хайде да направим движение. Набрахте сила, нали така? Да, ние бяхме там с едно телевизионно студио, записвахме мнението на хората и го качвахме без цензура в YouTube. И тогава именно тези хора решиха чрез допитване, защото в тази Фейсбук страница правим система от допитвания за абсолютно всяка стъпка на проекта. Те избраха, 92% от хората избраха да регистрираме партия. Ние по това време не бяхме изобщо готови за това нещо. И колко делегати очаквате сега в събота? Казвате, че не сте платили за нито един. How many people do you expect on Saturday because we haven't paid to anyone? Right. Well, that's why I'm inviting all Bulgaria to come down. Точно за това ние сме поканили цяла България да дойде. Трябват ни 500 човека, 500 подписа, но смятаме, че ще дойдат много повече. Винаги има един проблем, в който хората казват, че ще дойдат, после ги няма, но ние очакваме пълна зала. Може още малко за Майкъл, за хората, които не са се запознавали така с публикациите за него. Неговия бизнес, какъв оборот има, така да представим мащаба на средствата, с които разполага? What's the annual income of your company? It's right around $50 million per year. Около $15 милиона годишно печели компанията. 200 човека работят за Advanced Nutrients. Продуктите ни се продават в 82 държави по света. Аз гледах едно интервю твое с него и там Майкъл казва, че 21 000 часа е чел маркетинг и бизнес книги. Сега да не искате да ни забаламосите с бизнес трикове и в политиката. Абсолютно не.
Няма трикове. Просто открих, че най-доброто нещо в бизнеса е да бъдеш брутално откровен и абсолютно така откровен, праволинеен. Между другото, политиците могат да научат нещо от начина, по който аз правя бизнес. Доколко подпомага финансово каузата? С какви средства е подпомага? Do you support financially this cause? Абсолютно, да. Имаме маркетинг отдел, но много малко пари. Дори не се доближавам до парите на политическите партии. Аз боравя с стотинки, например, събитието в Rainbow Plaza утре струва 4960 лева. Пари, които са дарени не само от Майкъл, но и от други хора, които участват в каузата. Много хора влагат не само средства, но и ресурси, време и талант. Ние създадахме наскоро една корупционна карта. Да, отворена и тя на... Имаме приятели от Варна, технократи, които боравят с новите технологии и искаме да създадем още проекти в полза на обществото. Това е една корупционна карта, която е огледало в момента на ситуацията в България. Всеки може много лесно да отбележи някакъв проблем, с който се е сблъскал, а ние сме просто медията, която в реално време проследява развитието и разрешаването на проблема. Корупционната карта стартира преди 2 седмици и вече набра сериозна скорост. Добре, обаче политиката и правенето на партии имат такива традиционни неща. Вие имате платформа и устав всъщност. И едно от нещата, за които ще се борите, е примерно достойно заплащане за всеки българин за неговия труд. Какво смятате? Някои партии обещават твърда сума, минимална заплата 1000 лева. Вие, вашата партия, какво ще обещава? Нищо няма да обещавам, нищо такова, но това, което ще обещая, е, че хората... Аз съм просто организатор. Искам само това да кажа. Цялата ми идея е просто да създам платформа, която да се ползват други хора от нея. Нямам никакви политически амбиции. Искам да видя България да се движи в правилната посока. Влюбен съм в България. Имам приятелка тук. Искам да създам семейство тук. Обичам тази България. Искам да видя как тя се управлява нормално. Преживявам болката на всеки българин, защото виждам колко проблеми има в тази държава. Виждам болката и в моята приятелка. Но всичко това, което е тук, ще бъде направено. И това ще доведе до по-добър живот в България. Много повече от няколко стотин лева тук или там. Ползите от този труд ще бъдат много по-големи. Аз пък ще кажа няколко основни неща. Много интересно как ще водите кампания наистина на английски език. Не, няма да водим кампания на английски. Майкъл е тук като гост, като инициатор, за да видите откъде тръгват нещата. Нали? Той е нашия... А кой ще оглави партията? Вдъхновител. Партията най-вероятно ще оглави Ивайло Симеонов. Той ще бъде предложен за председател, един изключително ерудиран млад човек, познат много добре в университетските среди. Той е преподавател в Техническия университет, изключителен човек. Само набързо, всеки говори, нали, всеки обещава, но знаем много добре, че много стабилно трябва да се работи за реформи в съдебната система, в здравната система, социалната система. Ние ще дадем много добър ясен пример за имплементирането на електронното гласуване. Първо в по-тесен формат. След това, разбира се, като всички будни хора ще използваме технологиите много стабилно, защото те са единствения гарант в момента, единственото средство за противопоставяне на старата система. Какво смятате по актуалните теми, които се обсъждат в момента? Например, текста в наказателния кодекс, който отменя минималната доза при наркотиците. Имате ли становище? Абсолютно имаме становище. Даже част от наши съмишленици и приятели вече се изявяват по медиите. Доста устарели схващания. Ние виждаме какво се случва в цял свят. Вместо да черпим най-добрия пример от редица европейски страни, от това, което се случва дори в Америка, ние се връщаме обратно назад в годините. Ще се борите ли за легализиране на медицинската марихуана? Не, няма да се бориме. Това не е в програмата, но имаме становище и по тази тема. Само искам да кажа, че не може в България един човек, който е откраднал няколко милиона, да му бъде простено, а човек с цигара марихуана да бъде сложен в... Сигурно всички са съгласни с това. На финал само ми кажи какво стана с
прокурорското преписка срещу тебе, за която ти се оплака есента в нашото студио? Прокурорската преписка отпадна, разбира се. Аз дигнах доста шум. Спуканите гуми на колата никой не ми ги оправи. Наш бизнес партньора на Майкъл също пострада, така че отдавна се опитват да ни попречат, но не могат да ни спрат, защото сме много вече, будни сме и сме готови да направим нещо за България. Добре, успех ви пожелавам. Ще видим утре наистина колко хора ще се отзоват, а сега новините.